Здравей, аз съм Иван Калев и днес ще си говорим за... Да бе, наистина, защо се казва магически огледала това практическо обучение? И аз лично трябваше да се вгледам в огледалото и да погледна много добре своя образ. И тогава настъпи промяна. Ето за това се казва магически огледала. Също така много обичам и Алиса. Но това вглеждане, това да се вгледам, за мен беше пълен шок. Първия път, в който да се вгледам и да видя себе си. Не просто да видя и така да го правя, тук малко ми е криво. Да видя това, което стои зад тези дрехи. Зад тази облицовка. Ето за това се казва магически огледала. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.